защото за първи път ние работихме така, както трябва да работи една партия. Мощна изпълнителна комисия, мощни структури, максимално ангажирани и отново доказахме за пети пореден път печелим парламентарни избори. Нека напомня тези, които казват, че били млади партии. Само преди 10 години, когато направихме 15, вече станаха ГЕРБ, ние ометохме всички. Нямахме алтернатива, както и до ден днешен. Разбирам огромното самочувствие на тези, които искат да говорят от името на народа. Разбирам. При повдигнато им настроението, скарали по 4, 5, 9% и считат, че това е много. Не, не е много. Те и 25 не са много. Но ако имаш 5% или 9 и говориш от името на народа, е доста смешно. И аз именно за това си благодаря днес на моите пари. След няколко дена, разбира се, ще благодарим и на целия суверен, на народа, който излезе в условията на пандемия и една доста прилична избирателна активност. Има. Някои казват, много били партиите. Напротив. За мен е най-добре да има максимално голяма представителност в парламента. Защото истинската политика в една стабилна държава се прави в парламент. Там се правят мнозинства, там се взимат решения, там се правят политики. Чувам за изказания типа, важно е, че няма да е Борисов. Разбира се, и без Петел ще съмне. И без Борисов, и без ГЕРБ, и без вас, разбира се. Имате ли по-опитен от мен? Нали някой изпълнява международна подкрепа? Някой, който да се справил с три кризи. Финансово-икономическа или така наречената гръцка криза, позната. Или миграционната криза, или пандемията сега. Вие вижте нашите резултати в момента в пандемия. Вие не ги усетихте, че сме в пандемия. И аз благодаря на всички колеги от големите партии. ХСС, ХДС, техните лидери, техните премиери. На моите колеги от Балканите, всичките. На Шарл Мишел, на Антонио Лопес, на Кошта, председателя на Европейския съвет сега, по време на португалското председателство, за огромната подкрепа, които ни оказаха. Така че, нека поздравим всички, че са се явили. Защото има такива, които искат да говорят от името на народа, но ги е страх да ходят на избори, защото като получи 1%, половин процент или 2%, някакси не е много разбираем от хората да говори от тяхно име. Така че, нека бъдем по-смирени. И не да се чудим и да говорим кой с кого може и с кого, не може. Познавам много по-добре от моите колеги Европа и света, как работят институции. Предстоят най-важните месеци тази година, докато влезе в сила план за възстановяване. Това са 50 плюс 10 милиарда, 50 грам, 10 с лихви, това са близо 60 милиарда. България може действително още по-добре да изглежда и да се промени. Тогава не съм казал, че сме идеални. И затова и не чета. Аз знам какво говоря. И каква отговорност носи. И много се радвам, че толкова партия влиза в парламента. Защото ми омръзна и сам да носа отговорност. Знаете ли, мили мои, колко е лесно да събереме няколко попа и ние и да ви гледаме саира в парламента. Няма да се справите, нямате експертиза, нямате хора, не разбирате. Трябва да се учите. А ние имаме огромен потенциал. И вместо да се дрънкаме кой, както казваше Дяков, кой е по-велик, нека да помислим дали не може тази година, тези последни 8 месеца от нея, да бъдем толкова консолидирани, защото света ни гледа, Европа ни гледа. Няма стабилна политическа обстановка тук. Бъдете сигурни,
нищо няма да се получи. И с фондове, и с фондовеста няма, и с зелената сделка. Вярвайте ми го. Убеден съм. Слушам, че тези по 4-5-9% искали да правят те нещо анти-ГЕРБ и анти-Борисов. Честито да правете го. Но само си спомнете какво става с Орешарски. Кабинетите, които правиха, когато не си спечелил избори. Ти нямаш морала. Нямаш правото да излезеш и да кажеш, аз съм по-достойният, защото не си. Аз ви предлагам мир. Аз ви предлагам да сложим експертите, да сложим хората, да поеме отговорност и да направим за България до декември максимално усилия, за да излезем от пандемията, да тръгнем нагоре, тогава вече всичко е ясно. Това е моето предложение към всички. Порадвайте се един-два дена, три и след това помислете, кое е стабилно и кое не. И как можем да мобилизираме? Нали? Уж съединението прави силата, това е герба. Айде да видим, можем ли се обединим в името на държавата. До сега казвате, че народа не ни иска, иска вас. Имаш 5%, имаш 4%, имаш 9%. Ние имаме 25% ли са колко са? И това е без значение. Дайте да изберем най-доброто, което може да свърши работа. Щом си се явил на избори и някой е гласувал за теб, независимо колко са ти големи процентите, ти си победител. Ти си, има за тебе 150 милион хора и ако мислиме за тях, трябва да им направим най-доброто място за живеене. Лека нощ!